Трима изчезнаха в Гърция, след като циклонът удари южните части на страната. В следващите часове бурята носи силни дъждове и в България. Броени минути до края на историческия референдум в Македония. Ще има ли страната ново име? У нас 8-годишно дете въвлечено в схема за телефонни измами. Тук предлог на игра, бъри, вземете за пръвичка, донеси ми я. Това е едно морално падение. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, централната емисия новини. Аз съм Даниела Тренчева. Добър вечер и от мен Христо Калоферов. Трима изчезнаха в Гърция в бурята, която връхлетя южните части на страната. Няколко общини поискаха обявяване на извънредно положение. Наводнения блокираха градове по крайбрежието, наложи се да бъдат затворени магистрали. В района на Каламата са разбити много яхти, като в една от тях в този момент е имало хора. У нас бурята донесе дъждове в Югоизточна България, а в следващите часове ситуацията вероятно ще се усложни. И така, в Гърция сега е Николай Василковски. Ники, каква е ситуацията? Здравейте от Гърция. Първо по повод изчезналите хора. Да, знае се, че те са трима. Един по-млад, един младеж и възрастна двойка. За двойката се знае, че те са изчезнали от своя автомобил, който е бил пометен от водите. В момента тече издирвателна операция, която, сами разбирате, може да продължи доста дълго предвид осложнената обстановка. Иначе, както вече казахте, няколко общини в Пелопонес поискаха извънредно положение. Това се прави най-вече заради големите щети по инфраструктурата. Така по-бързо могат да се отпуснат средства. Иначе, като говорим за щети, голяма част от бизнесите в Каламата, един пример давам, загубиха доста от своя бизнес, особено тук по крайбрежието. Виждате остатъците от техните заведения на плажната ивица. Обаче, интересен случай от района на пристанището в грачето Пилос. Там бурята е сразила и е поразила доста плавателни съдове. В един от тях е имало и хора с Радослав Илиев. Сега разказваме повече. Много райони в северната част на полуостров Пелопонес се оказаха под вода. След като в района паднаха над 130 литра на квадратен метър дъжд, реки понесоха автомобили по улиците. На пристанището в Пилос сериозно са пострадали няколко плавателни съда. Това е един от тях. Виждаме луксозна яхта, която е с почти изцяло пробита външна конструкция. По време на бурята имало хора, разказват моряците от съседен рибарски кораб. В заснето с телефон видео се вижда как яростният вятър разбива яхтата. Вятърът бушуваше и блъскаше яхтата в камъните. Собственикът се опита да излезе, но падна във водата. Някак си успяха да го извадят и да го спасят. А по бреговете на град Каламата цялата плажна ивица е като след война. Това е истинска катастрофа. Страх ме от морето вече. Като се сети какви огромни вълни бяха, върхлетяха и унищожиха всичко. Водата влязла дори в крайбрежните улици, пострадали са няколко къщи. Тази на Вангелис е една от тях. От 40 години не е имало подобно нещо. Вълните, освен че бяха високи, идваха много бързо една след друга. Улицата беше като река. Утре специалисти от общината започват да правят огледи. Най-тежък удар понесе бизнесът по плажната ивица. Общината ще им помогне с почистването. За инфраструктурата ще търсим помощ от държавата. За новините от Каламата, Николай Василковски. А при нас в България предупреждението на синоптиците е, че в следващите часове дъждовете ще се засилват. Къде ще вали най-много? Никола Станкулова ще ни каже сега. Добър вечер, да, новата седмица ще ни посрещне с опасно време. Още през тази нощ на много места в Централна и Източна България ще вали обилен дъжд. Утре, преди обед и по обед валежите ще бъдат най-интензивни. Те ще продължат в източната половина от страната и в крайните югоизточни райони, където ще бъдат най-значителни. В 5 района в Югоизточна България е в сила оранжев код за опасно време. Количествата тук ще достигат до 50-60 литра на квадратен метър. В Централна България валежите ще бъдат малко по-слаби и кодът тук ще остане от първа степен. В следобедните часове преваляванията ще отслабват и времето ще започне да се нормализира. Информация на Никол, благодарим.
Мащабът на трагедията в Индонезия расте. Хиляди вероятно са загинали при бедствието, обяви вице-президентът на страната. Докато продължават трескавите опити за намиране на оцелели след мощното земетресение и цунами. Официално загиналите са 832, но още има много затрупани. Спасителите бързат доколкото и позволяват условията. Мащабът на бедствието е толкова голям, че физически е невъзможно екипите да проверят всяка срутена сграда в рамките на 2 дни. Надяваме се броят на загиналите да не се увеличи, но с оглед на реалната обстановка, с толкова много неразпознати тела, жертви затрупани под развалините и райони, които дори не можем да достигнем все още, броят ще нарасне. Типичен пример за трудностите пред спасителните екипи е този хотел. Сградата е масивна, смята се, че под останките от нея има хора, но тежката техника, необходима за разчистването, трудно може да бъде докарана. Подобна е ситуацията и с един от големите търговски центрове в Палу. Когато удари земетресението, точно бях свършила пазаруването и бях пред касиера. Изведнъж светлините угаснаха и стените започнаха да се сриват около нас. Ужасно беше. Изтичах с дъщерите си до ескалатора, който беше повреден. Успяхме да се измъкнем и оцеляхме. Паралелно с търсенето на оцелели върви евакуация на района. Хората се превозват до летище, от което след направеното разчистване могат да излитат военни самолети. Някои се извозват към вътрешността на страната, защото в Палу няма условия за живот. Други са с наранявания и военните ги карат към болници в незасегнатите от бедствието райони. А сред трагедията Индонезия откри и своя герой. Млад авиодиспетчер останал на поста си, докато не се увери, че и последния самолет, за който отговаря, е излетял. Антонио Сагунг загинал, докато се опитвал да избяга от кулата. В социалните мрежи пилотът на последния излетял самолет му изказа благодарност, а тялото на диспетчера беше отнесено от церемониален взвод за погребение с почести. Последни решаващи минути в Македония. След по-малко от час гласуването на референдума трябва да приключи. Избирателите отговарят на въпроса: подкрепяте ли членството в Европейския съюз и НАТО с приемане на договора между Република Македония и Република Гърция? Тоня Димитрова, сега включваме пряко от Скопие. Добър вечер, Тоня. Добър вечер. Гласуването тук в Македония трябва да приключи в 8 часа българско време. По последни данни на Държавната изборна комисия, до към 5 часа местно време избирателната активност е 29,05%. Интересното от данните на Държавната изборна комисия е, че в една единствена община е надхвърлена избирателна активност над 50%, и това е община Сарай, албански квартал в покрайнините на Скопие. Какво ще се случи? Дали ще се прехвърли 50%-овия праг, за да бъде признат за валиден консултативния референдум? Очакванията са, че това може да няма да се случи към този момент. Но така или иначе, след това се очаква правителството да продължи с прилагането на договора за смяна на името на Република Северна Македония, като вкара в парламента конституционни поправки. Тогава решението вече остава в ръцете на политиците. За целта Зоран Заев има нужда от подкрепа на 81 депутати в 120 местния парламент, 2/3 мнозинство. Дали ще успеят да привлече на своя страна депутати от опозицията, предстои да разберем. Как мина изборният ден днес, вижте. За или против, два пътя има днес пред Македония. А повечето гласуващи избраха първия, макар и да не е лесен. Боли ли, когато се сменя името на една държава? Ние сме македонец. Я съм македонец. Сакам да постана македонец, да видам и да остана македонец. Па не, аз мислам дека не е сменето. Македония си останува пак Македония. Премиерът Зоран Заев гласува в родната си Струмица. Вярвам, че с огромно мнозинство хората ще гласуват за, защото над 80% от нашите граждани са за Европейския съюз и НАТО. Външният министър Никола Димитров е човекът, който води преговорите и с България, и с Гърция. Днес той има рожден ден, а вот за би бил най-големия подарък. Я само се надявам дека денес ще биде празник на демократията. Близо 12 000 международни наблюдатели следят за нередности, сред тях и делегация на Българската Централна избирателна комисия. В тези секции, които ние посетихме, не сме установили някакви нарушения, които да могат да повлияят на гласуването и съответно на резултатите от гласуването в референдума. Кметът на Скопската община Кисела вода Филип Темелковски и член на управляващата партия обясни защо е важно да има избирателна активност над 50%.
Тоа многу ќе зависи и да не има цензус, колку ќе биде вкупниот број и каква е желбата на народот. Колку и од излезените, без разлика дали цензусот е постигнат или не, колку и како гласале, дали се за промена или не се за промена. И все пак мнозина се одзоваха на призива за бойкот. Дарко Масларковски е музикант. Тази вечер той ще пее на митинг, свикан от кампанията «Бойкотирам». Едноставно не сакам и ми е фашисоидно во 21 век некој да дојде и да ти кажува дома што треба и како треба да се нарекуваш, како да се нарекуваш државата. Македонската телевизија од сега па натаму ќе биде смрт. Знаеш ли? Северно-македонска телевизија. Смрт. До 2 часа след края на гласуването тук зад мен премиерът Зоран Заев ще даде изявление и ще разберем какви ще са по-нататъчните действия по договора с Гърция. А пред парламента в Скопие е организиран митинг за прослава на Македония от кампанията «Бойкотирам». Кой ще празнува тази вечер? Предстои да разберем. Тоня Димитрова остава в Македония в очакване на резултата от историческия референдум. Благодарим. У нас 8-годишно дете е въвлечено в схема за телефонни измами в Шумен. Момчето било пращано от баща си да събира пари, оставени от измамени хора. Задържани са общо 3 души, един от които е таксиметров шофьор, който е бил междинно звено в схемата. Пътят на парите стига до Русе и до Румъния. Схемата е разплетена след сигнал от 86-годишна жена, която дава 5000 лева и златни накити на измамниците. Следите отвели до таксиметров шофьор, у когото са намерени част от парите и накитите. Друга част открили в дома на 33-годишния мъж, този блок в Шумен. Днес там беше приятелката му. Вие знаете ли за това нещо? Някой кой от кой го търси? Как се е свързано? Ние не знаем нищо да коментираме. Жалко. Тук спира пред това, ремонтира едната кола, ремонтира другата кола, редовно го виждам, взема, връща детето си, кара го. Просто като безличен човек. Минава, заминава, здравей, здрасти, здравей, здрасти, това е. След задържането на мъжа, който бил бригадир в схемата, криминалистите стигнали и до другите двама. В цялата история, може би най-грозното е, че един от тези мулета е използвал 8-годишния си син, за да вземе от съответното място, където е изхвърлена турбичката с пари, нали, под предлог, нали, на игра. Нали, бъри, вземи тази турбичка, донеси ми я. Това е, нали, едно морално падение. Един от тайниците им бил на входа на града. След като взимали парите, мулетата ги слагали в кутии зад храст край пътя. На него връзвали турбичка, за да може бригадирът да се ориентира къде са скрити. Според разследващите, тримата са участвали в над 20 телефонни измами, като вероятно са прибрали над 150 000 лева. На трите лица са повдигнати обвинения за извършено престъпление за измама. Задържани са за срок от 72 часа, като предстои да им се внесе искане за мярка задържане под стража. Работата по случая продължава, като обвиненията може да бъдат разширени, ако се докаже въвличането на детето в измамата. Всички ученици на изпити пред автоинструктори. Още от тази учебна година обучението по пътна безопасност става задължително от първата група на детската градина до завършването на 12-ти клас. Оценяването по предмета ще бъде с да и с не. А целта е, когато завършват училище, децата вече да познават правилата за движение. Така, сякаш са ходили на шофьорски курс. Очаква се дори да решават конкретни казуси на пътя пред автоинструктор. Те са четвърти клас, но вече знаят част от задължителната програма за тяхната възраст. Например, да разпознават сигналите на регулировчика. Като направи е така, значи да тръгваш. Давай, червено е. Стана светофар. Кой е по-главен, светофара или регулировчик? Регулировчика. Тази интерактивна площадка се намира в двора на столичното 145-то училище. Класните ръководители тук вече са обучени по норматива на Просветното министерство. Изключително важни са тези умения, които добиват тук на тези интерактивни площадки. И като пешеходци, и като участници в движението. И ако в четвърти клас те първо имат 2 срока да се отучат да карат в насрещното, в 11 и 12, освен класните ръководители на площадките, ще идват и автоинструктори. А теоретичните задачи ще са по-сложни от листовките за кандидат-шофьорите.
Те вече решават казуси на едно пътно-транспортно происшествие. Какви са причините? Пътните полицаи са сигурни в нуждата от такова обучение. Наистина добър начин децата да могат да станат добре възпитани и културни участници в движението по пътищата. И понякога свирят и не ни правят път. Освен повече познания от децата, нужно е и родителите да бъдат по-отговорни. Защото децата или са пътници в автомобилите на своите родители, или децата пътуват в автомобили на свои приятели, без родителите им да са се поинтересували дали те са правоспособни водачи. А за сигурността на децата пешеходци в зимните месеци, полицията препоръчва светли дрехи с светлоотразителни елементи, за да ги виждат шофьорите отдалече. Предложението за здравна реформа у нас е базирано на две от успешните практики в Европа. Здравното министерство залага на френския или холандския модел на осигуряване. Как работят те? Какви са разликите и могат ли да се приложат успешно у нас? Марина Малашева и Петя Желева разказват. 14 години от живота на доктор Мирослава Благоева минават в Холандия. Именно там започва и практиката и на заболекар. Аз съм голям привърженик на холандския модел и смятам, че е много ефективно работеща система. При холандския модел пациентите не са длъжни да внасят осигуровки в Държавна здравна каса, а избират от всички застрахователни дружества на пазара. Те предлагат различни пакети спрямо нуждите. Ние винаги сме имали основна застраховка и допълнителна застраховка. Основната е задължителна за всички, а допълнителната е въпрос на избор. Като за полекарската помощ, например, е също към допълнителната помощ. А в зависимост от пакета, здравната застраховка на година е между 1000 и 2000 евро. Държавата основно е регулатор. Тя основно следи да няма картели, да няма договорки между отделни участници в ущърп на осигурените. Т.е. да не се източат пари от системата. Близо 10 години са нужни, докато този здравноосигурителен модел заработи в Холандия. Този модел позволява хората, които не са доволни от сегашната система, да отидат да пробват в друг фонд, в друг застраховател. Това смисъл ще има натиск върху системата да бъде по-ефективна. У нас за сега нагласите по-скоро клонят към втория вариант, при който пациентите продължават да плащат към здравната каса, но и към частен застраховател. С някои разлики този модел е заимстван от Франция, където има два типа здравно осигуряване – основно и допълнително. От миналия януари допълнителната здравна вноска е задължителна, разказва Ирена, която е здравен работник в Париж. Работодателя плаща половината от това, което трябва да се плати на месец. Другата половина се маха от заплатата на работещия. Достатъчно е дори само един член от семейството да има здравна застраховка, за да я ползват останалите. Дори да е необходимо да се направи някакво плащане, пациентът знае, че сумата ще му бъде възстановена. Това е голямо предимство за хората с ниски доходи. За България този модел означава 12 лева допълнително за здраве всеки месец. Макар да е по-предпочитано здравното министерство, икономистите определят българо-френския модел като по-лош. Повече пари ще има. Въпросът е дали срещу тези пари ще получим повече качество и повече услуги. За новините на Нова, Марина Малашева. Семейство от София се бори за живота на осиновената си дъщеря. Малко след най-голямото щастие е да станат родители, те се сблъскват с най-страшната диагноза. Рак в последен стадий заплашва да им отнеме 5-годишната Вяра. За любовта и надеждата Вяра да оздравее, разказва Рада Богданова. Моето име означава да вярваш в любовта. Вяра е на 5, но звучи като на 25. Като да е наваксала годините, в които нейните осиновители са чакали дете. 20 години. Когато я взех, се заклех, че ще се боря за нея и че ще я пася. 4 години животът им е като сбъднат сън. Преди 40 дни семейството разбира, че Вяра има тумор на надбъбречната жлеза в последен стадий. Толкова е голям, че притиска и аортата. Има и разсейки. Има обаче и воля за живот. Това сме ние тримата. Аз, мама и тат. В рисунката на Вяра няма място за кошмар. Много да оздравей, да се върне при нас. Пожелават и го приятелите от детската градина. Още не мога да дойда. Сега е на химиотерапия. Ако след вливанията туморът намалее, ще може да се оперира в България. Ако не, експертите към фонда за лечение на деца ще я изпратят в чужбина. Само че химиотерапията ще продължи поне месец. За родителите чакането е по-тежка присъда и от самата диагноза. Намерили са специализирана клиника в Германия.
Самите лекари казват, че там е най-доброто място, защото те диктуват технологията за лечение на тази болест. Получихме отговор, че да, може да се оперира. Десетки приятели, колеги и напълно непознати споделят страха на семейството, че загубеното време би струвало неимоверно повече от цената на операцията – 63 000 евро. Парите вече са събрани. 3000 лева са от тази кутия в детската градина на Вяра. Липсваш ни. Да ми мине корема от реанимацията. И пак да си играем така. Операцията е само част от битката, която те първа предстои. Следват я дълги процедури и престой в чужбина. Ако трябваше да си заложим апартамента, ще го продадем. Нямаме друго какво. Да вярваш. За новините на Нова, Рада Богданова. Информация за кампанията има на сайта ни nova.bg. А в Пловдив мисията на маратонецът Красимир Георгиев приключи успешно. Той тича 55 часа без почивка, за да събере пари за деца, победили онкологични заболявания. Стартът беше в петък в 10 сутринта, а финалът този следобед в 17. Беше тежко, но довършихме и подкрепихме децата и се надявам, че мотивирахме пловдивчани, така да се каже. Кое ще е първото нещо, кое ще направиш сега? Ще си скъпя. Ще мисля за нещо друго другата година, защото ако ме поканите пак, аз ще дойде другата година пак да направим една мотивация това. Изключително емоционално за всичките, особено за нас, защото все пак той тича за нас, за нашите деца. Но и да благодаря на всички хора, които въпреки лошото време последния ден, дойдоха и го подкрепяха през целия ден. Въобще не всички хора, които последиха събитието. Потресаващи условия в общежития за незрящи в цялата страна. Защо хора с увреждания живеят без баня и туалетна в 21 век? Разказваме сега.